Комър ме изера, чак като дръган. Какво направи, бе? Ти си нормален, бе, ще рана си. Бе, ти звера, бе. Само съм това рефлекса, бе, човек. Има сърбил. Как си плесна? Как се плесна, право, какъм изчало. Аз това ще. Ти трябва да седеш ногтите като медуна, да няма с какво се разкървавиш. Аз си нямам. Фърчи. Какво стана това? Разиграха се яко двамата, остите ги си играят. Кога така? Какво стана това? Кога? Тя игрива яко, знаеш, като си играе с нашата включително. Много бързо ме разгледам. Реви не може да разбере какво става. Тя не сърнува, човек. Ще си го прескочи, това е тази кошутка. Изрод направо. Бърци, човек, той са как лец. Тя как го напада. Но ако му паднеш града, не сте отретови да го е. Ще ги разплати ли? Като сига чеджанка да го е, кара една годинка да го е. Си има пръца да го е, ама ще е бедесно. Ще му е добро, нали? Тя трябва симпатия, ако не ме да ги порне, а? И то се пуска. И то се пуска. Бах, тя ги мести. Пружина, бе. Той да ме супер, тя го запа за гръба и избега. Тя не е течела толкова сигурно от малка. А тя е малка. Не, тича у нас постоянно, да, бе, така тичат по цял ден. Те сега са там и майка, и баща, и сестра, и всичко живо. Най-лота, не? Да, бе, какво става? Тича е това. Много бързо, сега това ще викам, сега не ме лови да бъде това. Да лови всичко да бъде. Това е най-баш бързи, да? Пуховете направо да бъде. Не си чудно му фана го умър. Пухове, мишки направо скача и ги дай като котка, бе, човек. Оди души като котка, аз сека и ги изнюхва яко. И гледай какви фортици прави в кръг, бе си чудото. Ревчи, хайде ме. Къде е Кая? Да, докато се предвижда, тя отишла 3 пъти. Тя да, 3 пъти го заобиколи, 3 пъти го обиколи. Не се е върнал. Той знае, че се умори рано или късно и ще я натега. Ма не, де, какво правите? Той замръци ли? Да. Това зяр само мръци ли? Ще я натръти. Той го повръпи. Той ще се изправи си малко, той го повръпи. Той не затова вика, че е с 3 крака, защото патката му е прира до земята с 5, да. Ще го покажа ли си? Той иска да се прави нож, по това го кълве да го. Нищо, нека. Ако се ръконеш му пусне. Не би сигурно? Ти представя си какво става. Това моя машина ги няма. Ти представя си стоиш да става трънки, какви дълги. Так него Ама дали не останат готини кученца? Някакви дълги йоркширчета. Йоркширска наденица. Лионска. Черва брашка, нали? Ще кажа на тега. Хайде, бе, ще дръжи, бе. Натисни. Тя на нея на шега, ама той иска да се Да, клеси. нищо, после си влизне пацата и готова. Това е рипа, бе. Ще натисне след малко. Да не? И то как вадим от имя да душне баш къде трябва. Край, ще поведе.